Здравейте и добре дошли в днешното видео! Както виждате вече от самото заглавие, ще бъде 3 стила в един ден. Правила съм 3 за днес. По принцип имам идея за още поне 10 различни стила в момента, но днес ще направим само тези 3. Като първият стил, който ще направим днес, ще бъде girly, момичешки стил, розово, кют, сладичко и така. Вторият стил ще бъде Y2K, early 2000. Мога да се наместя. Започна да казвам, че ще бъде Y2K, началото на 2000-та година. И след това ще завършим с един стил, който ще бъде нещо смесица между e-girl и Instagram Baby. В моето време, когато аз бях по-малка или по-скоро, когато бях тинейджър, тогава го наричахме emo стил, сега го наричат e-girl в TikTok. И, както казах, ще смеся малко от e-girl с Baby, въпреки че ако това видео ви хареса и реша да направя друга част с различни стилове в един ден, в които сменям, сигурно бих включила и Instagram Baby, който в момента примерно е най-модерно. Това е доста шумна пералня и не знам защо така избух. Цено. Хора, не знам дали го лавя камерата, но е доста мощно. Така, и сега ще ви представя какви дрехи избрах за всеки един стил, също така и какви бижута ще включа към тях. За обувки още не съм преценила точно какви ще използвам. За e-girl и стил ще са Vans, защото всички e-girl или ще са с Vans, или ще са с Converse. Това съм забелязала. Кажа какво избрах за първият girly стил. За донище избрах ето тази розова поличка. Тя е точно от бебешко розово и е от такава кадифена материя и е точно едно от най-перфектните неща за този момичешки стил, който се сеща. И отгоре ще сложа ето тази бяла кропт блузка. Мисля да сложа нещо на цветенца, обаче нещо малко ми идваше прекалено. Исках да е малко по-изчистено, затова избрах да е в бял и розов цвят цялостно туалета. Сложа ето това перлено колиенце. Чакайте дали се вижда. Да, вече е фокусирано. Ето това ще бъде колиенце. Тези малки хълкички, защото просто имам перли обеци, обаче не са тук, а са Благоевград. И сега ще трябва просто да го направя с хълките. Даже смених и червилото. Използвах ето тези двете. Използвах ето това на Too Faced, което е в цвят Strip Search. На хода отгоре като гланц, което е в цвят Snowy, за да станат малко по-розови. Това е цялостната визия. Чуди се дали да сложа раничка или някаква чантичка, обаче това някакси не знам, даваше им по... Как да кажа? Не знам, сладки чувства, че се знае по-добре. И даже се сложих едни малки топчета, за да ви видите по-боже. Мале за това червеното, че нямам устни, защото не обичам такива цветове. Че според мен се получи доста добре. Точно момичешки сладък стил е. Ето и с раничката. Не знам, наистина според мен е много сладичко. Втория стил, който е Y2K, да е един сет, който е кадифен сет. И хора, спомням си тогава просто това нещо, колко беше модерно. Тези тип Velvet Tracksuits бяха навсякъде. Paris Hilton ни носеше това. Си спомням, тя носеше такива едни силно розови. И долната част на сета е ето това панталонче. И горната е ето това кропт якенце в абсолютно същия цвят. Видите и отблизо самия цвят и материята. За обеци избрах да оставя ето тези по-големите хълки. Помням, че носеха някакви такива като играчки малко, с едно от кроки. Обеци, дали са на пеперутки или нещо такова, обаче не мога да намеря в момента. Ще потърся и ако намеря нещо подобно, ще си сложа тях със сигурност. За колие ще си сложа ето това колиенце с тези пеперутки. Ето това ми дава точно такъв вайб между другото. Ще използвам и ето тези очила, които между другото са доста старовремски, са точно от този тип и тази мода. И косата ще си я вържа така на две опашленце и тук отпред ще пусна два кичура. От тук между другото пак има малко така от беди стила, но то е нормално, има някои неща, които се препокриват. Аз това съм забелязала, защото преди да направя видеото, защото аз харесвам доста различни стилове и преди да направя видеото прегледах доста страници, за да съм сигурна, нали, така че ще избера максимално най-правилните неща и ще използвам ето тези светли ластичета, защото не знам дали сте забелязали или винаги с някакви розови ластичета, тук имат фибички или нещо такова. Хора, това ми е любимото. Ето така изглежда и моят
Toilet от Y2K. Хора, дава ми буквално много чувства от 2000-та година. И ластичата тук с цвета и тези очила. Да, чантичката си отива. Взех си този кейс, защото е на Pink Victoria's Secret. Тогава си спомням, че единственото, което исках, беше да имам нещо на Victoria's Secret и умирах от кеф. Между другото, около устните съм с кафяв молив и така малко съм излязла и както виждате отвън има малко повече кафяв. Този на Elf в кафяв цвят и пълният ми аутфит. Ето ми перутките, колко правилно и точно изглеждат и колко добре се съчетават с всичко. Аз мисля, че този ми харесва със сигурност повече от първия, защото си е малко по-мой стил. Няма да се лъжа, вие знаете истината, вие знаете какво харесвам аз. И това идва малко моят вайб, поне на 100%, но поне на 97. Служих си Nike Air Force, защото нямах, много исках служа тези пантофите, които са плюшените, обаче нямам нищо. Пак става, защото има бяло на самите очила и си отива и с ластичетата и с очилата. Чантичката няма да ви показах. Ето и нея, тя също е много близък цвят до самия сет. Между другото искам само да ви кажа, че е толкова удобно, че направо умирам и искам да го нося вече всеки ден. Аз това нещо го имам сигурно вече от 2 години и половина, обаче съм го обличала веднъж, което е голяма грешка, но вие ме знаете час. И сега хора, отиваме да си сложим малко повече челен молив и черна очна линия, за да стане малко по-емо. Ще си сложа долу черно, ще си направя очната линия доста по-дебела и ще си сложа много-много тъмно червило, така че бъдете готови. Ще избухна на последният стил. Се връщам да видим какво ще се получи. И последният стил е и гърл, смесено с беди, но повече и гърл, разбрах. Ето това бюстие, което ще стои отдолу с дантела. Горе, хора, ще сложа ето тази блузка, която е изцяло на дубки, както виждате. Адски много момичета в този емости носят подобен тип. Те чорапогашници носят, между другото, много такива на дубки. И надолу ще сложа ето тези черни тънки, които са скъсани ето тук на крачола и надолу са широки, както виждате. За аксесуари започваме от обеци. Ще използваме ето тези кръщета, тази веришка и ето този двоен гердан пак с веришка. Очила ще използвам ето тези. Тези стават и за беди стил, и за... Като цяло мога да ги използвам за всеки стил, разбира се, но мисля, че като завършък ще изглежда доста добре. За коса още не съм супер сигурна какво да направя, защото те принципно повечето са с такива къси коси до тук. Но аз знаете, че моята коса не е къса и няма да пострижа за това видео, но ще видя какво ще измисля. Не знам нещо дали да няма вържа, защото те пак понякога имат такива някакви връзвания, пак си пускат нещо коса, но пак техните коси по-скоро са къси. Но не знам, ще работим с това, което имам, така че... Аз си мислех и ви обяснявах, че ще бъде и гърл плюс беди, обаче честно ви кажа, бедито е много малко и мисля, че обладава точно и си и гърл емо стил. Готови ли сте? 3, 2, 1... Хора, получи се според мен перфектно. Имам и чокър, имам и тъмното червило. Долу молив за очи, очната линия направих по-дебела. Сложих тук супер много гердани плюс чокър, както казах, и тази блуза. И косата мисля, че е така спусната е най-добре. Сега имам сърдита. Дънките, между другото, сложих и ето този синджир намерих, защото съм виждала колко много ги носят тези. И разбира се, най-перфектният завършък според мен беше, че сложих вансове, защото, както казах, супер много носят вансове. Това съм забелязала. Ето цялостно как изглежда. Чакайте сега, искам да ви завеска малко да се намръща, за да усетим. Давай! Хора! Честно да ви кажа, много ме кефи. Не знам яко е. Смисъл, не е моя стил, нали, но не знам, кефи ме. Мен преди ме кефи тези момичета, да ви изглеждат много яко. Някои хора си мислят, че са страшни, дръдра, не знам си какво, но не знам на мен. Смисъл, не мисля, че съм страшна, нали? Знам малко червилото, защото е по-тъмно, иначе не е кой знае какво и не е чак страшно, защото има някои хора, които супер много си умират. Това, където това общо ми е гнусно, много е страшно. Еми, не, не е, смисъл, не е страшно. Просто не е твоя стил, примерно. Иначе ето вижте и кръщетата за обички тялките. Обички, защото виждам толкова бяла, о боже, къде ми е тена, няма го. И иначе взех тези очила. Ето и с тях как е. Червиото между другото е кафяво, тъмно кафяво. Отгоре малко сложих черен олив, за това не е чак супер плътно черно, просто нямам черно червило. Ето ме.
мамо, това не е фаза. Филмарка, пълна филмарка съм си. Хора, сега нямам търпение за следващото видео, в което пак ще сменям стилове. Вече в следващото ще си направя един от стиловете, сигурно ще е беди, защото това буквално си е MOE girl. В смисъл, аз мислех, че мислех, че стил малко беди, защото не бях напълно сигурна дали ще мога да го направя толкова така тъмно и girl. Да. Значи бих казала сега от трита, мисля, че най-много се получи ето този, защото буквално всичко, което съм млякала, съм виждала да го носят. И искам ви в коментарите долу да ми напишете кой е естетик според вас, кой стил се получи най-добре, или кой най-много ви харесва, или кой си мислите, че ми отива най-много. Аз мисля, че втори ми отива най-много, мисля, че сме готови за мен, сме готови за нашето видео. Просто не мога да спра да се гледам, толкова ми е странно и в момента не знам, защо съм толкова бяла. И ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да ми оставите предложения. И това е за днешното видео. Ще се видим следващия път. Чао от мен!